Айда Марковска, мой специален гост. Здравейте, добре дошли. Здравейте, господин Керев. Айда, бихте ли ми обяснили какво означава родова приказка? Родовата приказка. Това е историята на нашите предци. Тази приказка, която всеки един от нас разказва през целия си живот. Това е приказката на всеки един от нас. Ние всъщност разказваме емоционалните състояния на предците си, попадайки в най-различни ситуации в нашия живот. Това е родовата приказка. Нима тези състояния могат да повлияят стотици години след като са се случили и на нас? Абсолютно могат. Обяснете ми как. Има една много хубава мисъл на Сенека. Ако искате бъдещето да е различно, проучете миналото си. Тоест да не повтаряме това, което е било в миналото, да не се повтаря в бъдещето. Първото нещо, което трябва да направим, е да проучим своето минало. Но тъй като ние имаме история, памет за историята си, 100 на 120, максимум 150 години в добрия случай, която можем да открием, родът разказва историите чрез случките в живота ни, чрез имената ни, датите, в които се появяваме и ни се случват нещата, чрез емоционалните ни състояния, чрез професията ни. И ето така разказа не се губи стотици години. Всъщност трябва ни само начин, по който да го разтълкуваме. На едно място видях, че говорите за наследяване на родовата памет. Това ли е точно? Точно това е, да. И как това наследяване повлиява на мен? Това, което се е случило назад във времето, е всъщност вашата устойчивост, вашият корен. През така наречената енергийна поточност, която се дава към потомците, т.е. потока от предците, който идва енергията от предците, отива към потомците и по този начин се проявява и във вас. Енергията означава, че вие проявявате същия нрав, същия характер. Попадате в много подобни ситуации, които тълкувате обаче по нов начин. В съвремието ние имаме нови начини за тълкование на старите ситуации. Една и съща случка се повтаря в рода, докато тя бъде, както ние казваме, напълно разрешена. Тоест, извадена от времето и поставена вече в архива на историята. Но за да се случи това, някой трябва да разбере какво става и да го разкаже, като приказка. Знаете ли, карате ми сериозно да се замисля, защото съм чувал подобни истории от пътуванията си, особено на изток, и ми прави впечатление, че там много държат на това. Вярно ли е? Аз не съм пътувала на изток и не мога да кажа, и най-вече се занимавам с българските родове. И всъщност, чудесно! Това, в такъв което... случай, да, проучвам. Такъв случай ми разкажете за тях. Да, моята специалност са българските родове, с българската история, но не като исторически факти само, а като контекст на това, което се случва в семействата и в рода. Цялата ни история на нашия народ, която ние помним реално, както казах, 2 века, не повече, защото назад се губи паметта за историческата фактология в рода става въпрос, не по принцип в историята. Тези случки, които са тогава, ние сега ги разказваме, когато преживяваме същите емоции, които са на предците. Чакайте, чакайте. Сега ние сме наследници на Аспарух. Да спрем ли да си мислим, че сме? Вярвам, че сме наследници на Аспарух, но аз не мога да стигна чак до там. Разглеждаме 6, максимум 7 поколения в рода, а истината е, че взимаме информация от 4 поколения в рода, като това са нашите прабаби и прадядовци. От тях до нас взимаме информация за това как са живели те. Бил ли е дядо и прадядо на война? Ако е бил, какво му се е случило там? Има ли разказ за това? Как се е прехранвал? От какво? От земеделие, от търговия или пък е бил чорбаджия, много беден човек? След това минаваме през освобождението и стигаме до средата на миналия век, която е изключително драматична за всички нас, абсолютно. Нас, сегашните хора. Нищо, че тогава не сме били родени. Тогава са били в разцвета си нашите баби и дядовци, за някои вече прабаби и прадядовци. И техните драматични преживявания около средата на миналия век, ние сега ги преживяваме като собствени катарзиси в момента. Както индивидуално в семейството, всеки един от нас, така и като общност, целият ни народ. Но това, което е важно да знаем, понеже ме попитахте за изтока, е, че ние българите се намираме на една особена граница, която ние наричаме Ориента. Не ние, просто се нарича Ориента. И тази граница е границата между духовното знание като предание. На изток духовното знание се предава като мъдрост, като школа, като
от учител на ученик. Там на изток е много важно кой е твой сенсей, кой е гурото ти. Докато на Запад, в западна цивилизация, най-условно казано, това се предава по кръвен път. На западната цивилизация е важен кой е баща ти, кой е войчо ти, дали си потомък на цар. А ние се намираме по средата. Какво значи това? Че владеем възможността да предаваме дълбокото древно знание и да го пазим и по духовен, и по кръвен път. И затова нашата традиция българската, която съхраняваме в обредността си, в целия фолклор, песни, танци, но и във всяко семейство, по начина по който живее самото семейство, разказва историите на предците ни. Но най-вече разказва драматичните истории на предците ни. Там, където не са решени казусите. Какво означава нерешен казус? Това означава, че е имало братоубийство на времето. Това е само пример, разбира се. Да, в нашата история има такива примери. Има и много хубаво са разказани от нашите класици. Да. И не е овъзмездено. Потомците са огорчени от това убийство. Този брат, който е убит, има деца, които не са наследили определено наследство. Това огорчение се предава при нас сега. Един потомък на такъв човек би се чувствал огромно затруднение да има семейство и деца, защото е възможно да бъдат унищожени по някакъв начин в рода. Тази памет се предава именно. Но още по-трудно би му било да има свое собствено стопанство, свой собствен бизнес, защото брат ти може да те убие, да ти го вземе. Тази памет ние не я знаем, защото това се е покрило, не се разказва, срамотно е, както казват възрастните хора. И понеже ние нямаме друг език, с който да го разкажем, ние започваме бизнес и се проваляме. Майка ни зачева брат ни и го абортира. Ето, инструментите, с които родът подпомага това да не се повтаря. Никога повече да не се случва. Това ми звучи малко повече дори от магично, бих казал. Някак си като поведенческа програма. Точно така. Програма за поведение, но няма магия тук в онзи смисъл, да, който всички влагат. Всъщност магията е началото на живота. Родът е наистина единна енергоинформационна структура. В алеалите на рода, в родовото поле се предава тази информация и тази енергия. И ние всички сме подвластни на нея. И тъй като ни е разказана историята за братоубийство, което взех за пример, за тежък пример, разбира се. Но пък разбираем. Разбираем, да. И тъй като не ни е разказано, защото това е скрито, както от потомците на убийца, така и от потомците на убития, ние трябва да го разкажем със собствения си живот, за да може тази колизия, тази пречка, тази грешка в рода да бъде поправена чрез нашите нови решения. И ето ние днес взимаме решение, че ще влезем в братство, да кажем. Ще се побъртимим с някой. Или ще влезем в структура, която има в своя характер братска идея. И по този начин ние ще върнем брат ни, в кавички, който не ни убива, а който е с нас през този живот. Какви са тези структури, Аида? Това може да е всичко, което наричаме братство. Има такива структури в България. Доколкото знам, има бяло братство, например, се нарича. Да. Има и други структури, които... Това имахте предвид. Това е едно от нещата, които имам предвид. Да, защото има и други структури, има, разбира се. Братства и аз... Те не са типично български, но ги има, разбира се. Да. Ти да видиш. Добре, бихте ли ми казали, освен тези поведенчески програми, съществуват ли други кодировки, които се залагат в нас още с идването ни? Аз ги споменах, сега ще ги повторя. Имената ни. Нашите имена носят кода на предците ни. Точно така. Датите, в които се раждаме, умираме, датите, в които се случва нещо драматично в живота ни, но и нещо много хубаво. Датите, на които се женим, започваме нов път в живота си, нова професия, да кажем. Пояснете, че ми стана интересно. Българската имена традиция е много интересна. Вероятно знаете, че на запад от нас нямат бащино име. Това тук е в България ние много държим на бащиното си име, защото всеки един от нас принадлежи на бащиния си род и е дете на баща си. И именно чрез бащиното име ние заявяваме чии сме, на кого сме, на чий род принадлежим. Между другото, само една вметка ще направя тук. Чрез имената най-лесно се разрушава родовата структура. Ако искате такава устойчива и силна структура, от която ние получаваме енергия през целия си живот, да бъде разрушена или сериозно така разпиляна,
тогава трябва да подмените имената. Да махнете фамилното име, да сложите някакво друго. Или двама-трима братя да ги направите с различно фамилно име. Жените да не вземат фамилното име на съпрузите си. И тъй насетне. Това е правено няколко пъти в нашата не много далечна история. Та името е устойчивост в рода. И нашата имена традиция казва, че децата, които се раждат, се кръщават на бабата и дядото по бащина линия, след това на бабата и дядото по майчина линия. Тоест на тези предци, които са още живи и които могат чрез словото, чрез благословията да дадат от тази родова сила на своите внуци. Тази връзка баба-дядо с внук е особено силна в нашата родова система. Особено силна. И затова имената се предават през поколение. Нямаме джуниор и синьор при нас, както да. Е на Запад. Имаме си през поколение името. И ако се ражда сега внука на Петър, редно е той да е Петър, а не да е нещо различно. Поглеждам моите записки и виждам нещо, което ми прави впечатление. Какви в такъв случай са най-честите предизвикателства, свързани с наследяването на родовата съдба и как да ги преодолеем? Най-важното предизвикателство пред всеки един от нас е тайната. В рода винаги има тайни. Нещата не се разказват. Много често отмързел, и защото беше разказано, че това не са важни неща, това са бабини деветини и общо взето глупости. Това беше повече от половин век, 80 години тази теза се развиваше в обществото, че не е необходимо да помним предците си и техните послания, да не знаем техния живот. Това не беше важно. Учихме партийната линия по едно време, после други неща, но не и това, което наистина ни интересува. Да. А то е историята на собствения ни род. Да, някои неща са забравени, защото ни е мързяло да ги запомним, да ги запишем, а други просто са потънали в тайна, защото тайната не е приятна, не е излага семейството и не е вредно да кажат хората нещо лошо за нас. Ето тази тайна, тази забрава, може би забравата е по-точната дума от тайната в случая, тази забрава е първото най-голямо и най-сериозно предизвикателство. И всъщност родовата терапия застава срещу забравата. А има ли културни или религиозни практики, които помагат за това? Културни. Религиозни в по-малка степен. Цялата наша българска традиция, обредна традиция, която се различава от махала в махала, от село в село е различна. Даже във всяка къща е различна понякога. Имаме изключително богатство на обредност. Тази обредност всъщност съхранява поправката на нещата, лечението на тези травми, извеждането от забравата на тайните в рода. Именно чрез тази обредност. Да, има такива интересни послания, които идват от нашите баби, като например обредните хлябове, обредните танци, разказите, песните, които те имат към нас и които ние забравихме. Шевиците по нашите дрехи. Вече не са нашите дрехи, това са шевиците по пазвите и ръкавите на нашите баби и дядовци. Сега погледнах моите записки и видях, че когато подготвях темата, стигнах до нещо много интересно. Възможно ли е да създадем нов път и съдба, различни от тези на нашите предци? Ако не би било възможно, много жалко, ние щяхме да се въртим в един кръг, да гоним опашката си. Разбира се, че е възможно. Важното е да осъзнаем какво се е случвало и да ги почетем. Почета към предците не е само българско. Това е нещо, което се случва в цял свят. Всеки един народ, особено древните народи, пазят в себе си тази необходимост, почета към предците. Много вярват, че предците ни закрилят, помагат и това е така. И в нашето разбиране, българското, по същият начин ние знаем и вярваме, че предците са с нас и ни подпомагат. И това не е съвсем иносказателно. То си е съвсем буквално. Излизането от този кръг на тайните, от забравата, излизането от неприятностите, които те са имали, за да не ги повторим отново всички ние, е точно това. Да почетем предците в тяхното страдание, в тяхната емоция, в чувствата, които са имали, в това, което са преживяли. Много е сложна и динамична родовата система и безкрайно интересно да се изучават пътищата й. Например, мога да ви разкажа интересно нещо.
от последните дни, които имах такъв случай, с който работя и ми е разказан. Цяло семейство от 8 деца при прадядо и прабаба остава само с няколко потомъка в днешни дни. Просто много малко хора. Има едно ниво, на което се прекъсва енергията и където престава. А това е род на воеводи, хайдути, на хора, които са водили много сериозна борба срещу поробителя и след това на хора, които са се борили за най-различни идеалистични каузи. Най-различни. И след това родът спира и започва да пресъхва. Защо? Къде отива родовата сила? Вие ни кажете. Вие сте експерта в много това студио. Много се надявах да ме попитате къде отива родовата сила. Всъщност, ние можем да привнесем тази сила на рода в по-голяма кауза. В случая на народната ни кауза. За освобождението на народа. И съответно изчерпваме собствения си род, за да привнесем тази огромна чиста сила към каузата, която е по-важна за всички нас. Това са тъй наречените велики безродници. Хората, които са най-големите ни национални герои, всъщност те почти нямат потомци или са със сребрени потомци, по сребрена линия. Техните потомци пресъхват. Сега се сещам, че Левски няма деца. Ботев има дъщеря, която е бездетна и така може да го продължите доста. Да. Всъщност, аз казвам, че от родова гледна точка, от родовата терапия знам, че най-голямата саможертва не е живота. Най-голямата саможертва не е да виснеш на бесилото, защото живота е твой и ти го привнасяш към рода си, към народа си с тази кауза, която, идеята, която е в тебе. Най-голямата саможертва е, че ти жертваш всичко след тебе. Цялото си бъдеще, всичките си деца и цялата родова сила е привнася за нещо по-велико. За да има народът повече деца, бъдеще, всички останали. Ето това е наистина достойно за поклон, вечен поклон. И завинаги да бъдем признателни на хората, велики безродници. Защото безродник е тежка дума. Безродник е този, който е изгонен от семейството си, от рода си, който е нехрани майко, който е неблагодарен, който забрави откъде е тръгнал. Той е безродник. Но тези велики безродници в кавички са тези, които напълно съзнато са привнесли своята родова сила в каузата на нашия народ. Сега се сещам, като се заговорихме за история, колко много примери има, особено тук по нашите земи. Това дължи ли се на нещо, за което говорихте в началото? Разбира се, да. Има кръстопътя. Кръстопътя, да. Толкова много и войни, и бунтове се случват на нашата земя. Ние наистина сме на кръстопът. На тази полоса, която разделя изтока и запада. Мнозина от нас пазят в себе си идеята за истината и могат да я предадат само на потомците си. Но има по-малка част от нас, от българския народ, когато казвам нас, имам предвид, такива, които пазят знанието и го предават по духовен път. Не случайно на нашата земя има толкова духовни учители. И пишман, но и истински. Да, да, да. Така че успяваме да предаваме знанието и по този духовен път. Затова сме малко по-особени, може би, от всички останали. Но нашата родова система ние трябва да утвърждаваме при нас, а не да копираме модели от изток и от запад. Те не са пригодни за нас. Мога да ви разкажа за няколко такива модела, които за нас са крайно непригодни, а се опитваме неистово да ги внесем в нашето общество и те ни разболяват. Да сравним. Например, да кажем идеята, че децата се отглеждат в детски градини. Един или двама, трима възрастни събират 20-30 дъчица, които са при тях и така се отглеждат децата, защото майките трябва да излязат от дома и да отидат да работят. Било на полето, било в фабриките и т.н. Това е идея на 80 години в нашето общество. Никога българката не е гледала децата си в малки общности. Никога не е било така. Нима не са се сетили нашите предци, нашите прабаби, да съберат 3-4 деца на едно и една жена да я остават, пък другите да идат на полето. Невъзможно да не са се сетили. Нашите деца се гледат до майката. Те са в цедилката, на гърба, на нивата заедно с майката. Така се гледа българското дете. Не една картина показва това. Точно така. Изкуството във всичките му проявления разказва точно родовите истории. И сега, в средата на миналия век, ударно решаваме, че майките ще работят в завода, а децата ще идат на детска градина. Съветска му работа, както казват по-възрастните. А, вие го казахте, точно така, но това имах предвид и аз.
и децата боледуват. Всички имаме спомен как сме плакали в детската градина, как сме виждали как мама си тръгва. И до сега децата 3 дни на детска градина, 3 седмици вкъщи са болни. Не е пригодно това за българският род. Не върви. Но имаме и други примери, например. Сега много от нашите съвременни млади хора се женят за чужденци. Примерно да кажем в скандинавските страни. И там отиват, женят се, създават деца, детето плаче 2-3 вечери и съседът се обажда, идва социалната служба и тропа на вратата. И казваше, ти взема детето, защото плаче. Ама на него му расте зъбче, на него има колики. Не, ти не си пригоден да си гледаш детето. Социума, нашето общество, ще отгледа това дете по-добре от теб. Там е така. Там имаме кланово общество, кланово-родово общество. Кланът е този, който приема децата. Там е важно дали си Макларен, Макдоналд и кланът ще отгледа децата ти, защото там правилата са такива. За българина това е ужас. За всеки български родител това е неразбираемо, непонятно, напълно. Как ще ти взема детето? Защото детето се отглежда в семейството и това е конкретно нашата българска родова система. Колкото се отдалечаваме в нея, от нея в каквато и да е посока, толкова по-болни ще са децата ни. А защо е нужно това? Накарахте ме сериозно да се замисля. Тази концепция е някакси просмукала обществото ни, но доколкото го познавам, няма никакъв шанс да се избавим от това. Просто трябва да си припомним миналото и да го направим модерно. Тоест да вземем най-доброто от него. Да вземем нашето минало. Нашето българско. Не чуждото. Разбира се, чуждото никога не ни върши работа. То не е памет за нас. То е привнесено. Ние можем да му се възхищаваме, можем да го харесваме или отричаме чуждото. Но нашето то е в нас, независимо дали го харесваме или не. Независимо дали го искаме или не, ние го проявяваме. Защо да не го направим по-нашенски? Ами да отглеждаме децата си в дома си, в семейството си, да създадем тези условия, за да бъдат здрави поколенията. Нима в модерна България това не е възможно. Абсурдно е. Това ли е нашата родова приказка? В този аспект, да. В този контекст е това. Виждам, че имаме малко време до нашата среща, до края на нашата днешна среща. Много ми се иска да се върнем за малко в началото. Не пропускаме ли нещо, когато разказваме тази могъща българска родова приказка? Как ми се иска да ви кажа, че не пропускаме, но то е неизбежно. Не можем да помним всичко, затова сме задължени да пазим паметта. Всичко, което намерим като памет, да го запишем, да го дигитализираме по-модерно. Старите снимки, старите спомени. Знаете ли, че във всяко село в България, без изключение, има краевед. Един дядо или баба, по-възрастен човек, който седнал и както могъл, тъй описал родовете в това село, в тази махала. И тази книжка е 50 броя в местното читалище. Това са безценните ни памети. Ето това не трябва да губим. И още нещо. Българската класическа литература. Няма да изброявам авторите, защото абсолютно всичко, което ние с вас учихме на времето в училище, трябва да се учи. Българската класическа литература и съвременната ни литература също подпомага това. Тоест там наистина са разказани родовите истории на българския народ. Ако тази памет съхраним, има шансове. Жизнена енергия? Точно така. Кажете ми малко повече за нея на финала. Всеки род се стреми да просъществува по-дълго. И не само, а и да бъде с благородна мисия. Да даде от себе си на света, на българския народ, на човечеството, на цялата планета. Това е жизнената енергия, която има всеки един от нас. Тя идва от предците ни и отива към потомците ни през нас. Тя не може да ни заобиколи. И може би последното, което трябва да кажа, когато създаваме деца сега днес, да не се втурваме в идеята как да ги спасим от родовата съдба, от родовата карма, аз тази дума не харесвам, защото българската си е Орис, как да ги изведем от това. За Бога, не ги извеждайте децата от родовата им съдба. Напротив, дайте им силата на рода, за да могат те да пораснат силни, мъдри хора и да продължат рода си. Това е истината. Аида Марковска, благодаря за това участие. Благодаря за поканата.